официална информация, над 150 човека ще работят там, защото хората трябва да знаят, не казвам, че е неправилно, просто не трябва да е за сметка на друго. За всяко премахнато старо опасно дърво, ние засаждаме поне по 10 нови. До голяма степен ще даде възможност на всички тези, които искат да инвестират в малък бизнес, в търговия. На Враца и трябват хотели, на Враца и трябват места за настаняване. Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Георги Георгиев, а вие сте с поредният епизод на Кметкаст. Абонирайте се за канала, за да достига до все повече и повече хора и съдържанието, което качваме тук, да достига много по-бързо до вас. Днес тук при мен е кметът на община Враца, господин Калин Каменов. Здравейте! Привет, Георги! Как сте? Днес определено беше динамичен ден. Динамичен ден, като всеки ден. Някой ден с повече положителни ангажименти, някой път с някои не толкова положителни, някой път с доста по-сложни. Така че един стандартен работен ден, този път с положителни инициативи, свързани с откриване на нови придобивки за нашия град, което смятам, че е плюс. Враца определено се здоби с сериозна придобивка, тъй като днес бе открит ритейл парка във Враца. Как се роди идеята за него? Странното, че преди 3 години в рамките на предизборната кампания с моите колеги правихме допитване от нашите съграждани от какво имат нужда, какво желаят да бъде залегнало в предизборната кампания, в програмата за управление, и един от най-интересните акценти, които бяха поставили нашите съграждани, беше, че е крайно време във Враца да има мол. Преговаряйки и разговаряйки с потенциални инвеститори, намерихме такъв, който има желание да изгради ритейл парк. И така всъщност се случи идеята. Ритейл парковете всъщност са съвременните молове от отворен тип, който смятам, че ще се възприеме добре от не само от жителите на Враца, но и на цялата област, защото днес на откриването имаше хора от цяла северо-западна България. Не мога да си представя през уикенда какво ще бъде. А какво означава този проект за Враца и за бъдещето на града? Удобство. Нови работни места и по-малко пътуване до София на всички онези от хора от северо-западна България, които искат да отидат да си не пазаруват нещо до големия град. Всъщност големия град вече е Враца. Не, че някаква тайна това от доста време, но когато имаш повече придобивки, като социална придобивка като тази, която в обема и мащаба, който има в ритейл парка, дава съответните отстъпки и намаления, в тези времена, когато всичко е скъпо, когато има такава възможност, това е придобивка за хората и смятам, че тя ще се възприеме добре. Сега определено повече хора няма да ходят толкова често до София, за да пазаруват, тъй като вече имат удобството да си набавят всичко най-необходимо тук, буквално на няколко минути разстояние. Аз смятам, че това е само първата стъпка. Аз знам, че това е само началото и много скоро ще имаме теми за следващи разговори, защото тепърва Враца и предстои сериозно разширение и мащаба, който ще има като развитие в нашия град. Нашите съграждани и жителите на Враца и гости на Враца тепърва ще го виждат този сериозен мащаб, за който говоря. В миналото често съм чувал следния израз: Враца, където гарга не каца. С всички тези иновации, които се случват постоянно на местно ниво, тази поговорка не избледнява ли сякаш? Вижте, всеки е важен в общата картина. И дори гаргите. Те също имат своя принос в общата картина, в колорита и палитрата на градския живот, така че има нужда от всички. Колкото повече, толкова повече, е казал Мечо Пух. Така че аз смятам, че всички позитивни участници в процеса имат своето място, независимо от имиджа на нашия град, че тук не каца гарга, кацат вече всякакви хора, кацат всякакви инвеститори, всякакви предприемачи, които виждат развитие и шанс за визията и за своя потенциал тук в града, така че това, че има зелена и има къде да се каца, е добре и то тепърво ще се отразява на общата картина в нашия град. С откриването на ритейл парка във Враца идват и много сериозни брандове, част от които до момента не са присъствали на местно ниво. Как се преговаря с такива сериозни марки да инвестират тук и да участват на местния пазар? Сериозният разговор беше с инвеститора, с хора като
Тодор Белчев, които всъщност са сериозните инвеститори, а вече с потенциалните участници в самия ритейл парк, това е ангажимент на самия инвеститор, така че поне в този аспект ние бяхме облегчени и нямахме ангажимента да водим тези преговори и разговори, но много скоро съм сигурен, че ще предстоят следващите добри новини по отношение на следващите инвестиции в нашия град, както по отношение на услугите, така по отношение и на производството, защото знаете, че наскоро заради кризата с автомобилния сектор имаше производители, фирми, които затвориха своите производствени цехове, така че ние в това виждаме възможност за разкриването и откриването на нови, така че за мен е въпрос на време да се случат и в тази сфера добри новини, които да зарадват хората от Враца и Северозападна България, защото знаете, че всяко добро за Враца е добро и за Мездра, и за Криводол, и за Бяла Слатина, и за Борован, и за Ботевград, и за Монтана, и за Козлодуй. За всички общини от Северозападна България, всяко добро за Враца, добро и за тях, както е обратното. А кога разбрахте, че този проект ще се осъществи и Враца ще има първия си ритейл парк? И преди около година и половина, когато започнахме преговорите, аз познавам господин Белчев, той е изключително сериозен човек и при него мъжката дума не се цепи на две. Каквото каже, това се случва и смятам, че в наше лице той намери качествен партньор и ангажиментите, които чисто административни ние трябваше да свършим, се изпълниха изключително бързо, за да може в рамките на една година цялата тази инвестиция да се реализира, за което между другото много малко хора вярваха, че е възможно наистина да се случи по точно с тази скорост и бързина, която успяхме да го реализираме. Имало е съмнение, че проектът няма да бъде изпълнен в срок ли? Въпросът е, че ставаше въпрос само за година. А това е мащабен проект и много хора не вярваха, че ще стане. Дори самите строители имаха леки съмнения, че ще стане за този кратък срок, но когато има желание и се работи в екип, нещата се получават. Между другото, аз минах оттам малко преди да се отвори. Трябваше да пазарувам в един от магазините, които се намират там и ми направи впечатление как хората даваха максимума от себе си, за да завършат всичко максимално бързо и то да е перфектно, което лично на мен като обикновен минувач ми направи изключително сериозно впечатление. Да, така е. Когато има желание, нещата се получават. Хубавото е, че там има положителна и позитивна енергия. Надявам се всички ние като клиенти да уважаваме труда на хората, да бъдем търпеливи, защото в началото интересът ще е голям, ще има изнервени хора, ще има задръствания, ще има вероятно на места опашки, така че трябва да подходим с необходимото уважение, толерантност, за да може отивайки да се връщаме доволни, а не с лошо усещане от това, че сме се наложило да чакаме или пък имало леко задръстване. Интересът е голям, нормално е, ще отмине, но този етап ще е малко по-напрегнато, но това не трябва да отказва хората, точно обратното, трябва да бъдем позитивни и да уважаваме труда на хората. А всъщност колко работни места се откриват там? По официална информация, над 150 човека ще работят там, като опцията може би ще се увеличат, тъй като предстоят още няколко търговски обекта да заработят до няколко седмици, така че може да нахвърлят 200 човека. Това е сериозна цифра за едно място, което всъщност не е чак толкова голямо като пространство, но напълно достатъчно. Не е малко. За мащабите на нашия край на Северозападна България е сериозен обем от търговски обекти и пространство. Хубавото, че има къде да се паркира, а пък още по-хубавото, че граничи с красивата ни природа и освен човек да си свърши полезна работа за неговото домакинство, може да се порадва и на страхотната природа, която има в близост. Не е така. Но предстоят още търговски обекти да се разкриват там, така че това е само началото. Това е чудесна новина за региона, но как е настроен местния бизнес срещу влизането на нови марки тук във Враца? Това е конкуренция. Конкуренцията ражда качеството и конкуренцията регулира цените. Много наши съграждани недоволстваха срещу това за високите цени на имотите, особено в централна градска част, така че смятам, че това е една възможност да се на база на конкуренцията да се регулират цените, такива каквито трябва да бъдат реално на пазара, а не прекалено завишени за сметка на печалбата на някой, което пък да е в интерес на цените на предлаганите услуги, така че това също смятам, че ще има положителен отзвук и ще се възприеме добре на пазара на цените на имотите, които има в нашия град. Това със сигурност ще убия монопола в търговията, ако е имало някакъв
до момента? Във Враца чак пък за монопол да говорим е доста амбициозно, но пък ще така отразвително и освежаваща за онези, които смятат, че Враца е една бездънна яма, от която могат да печелят, защото няма предлагане, пък търсенето е голямо. Когато има конкуренция, пазара се регулира и това са нормалните икономически принципи, които трябва да следват. С появата на ритейл парка има известна промяна в пътното движение, на което се намира той. Вече има светофар, който регулира движението. Как се възприема той от жителите на Враца? Българите не сме почитатели на резките промени. По принцип, може би съдя и по себе си. Трудно свиквам в началото, но как са настроени хората към това нововъведение? Има и положителни отзиви, има и отрицателни. Положителните са от гледна точка, че вече е регулиран входа-изход по отношение на досегашните перманентни нарушения на закона за движение по пътищата. Знаете, че всички, които излизаха там, 90% от хората с обратен ляв завой влизаха в насрещното движение и често пъти получаваха частици от органите на реда. Заради забранения завой, сега това е регламентирано, няма как да се случи, просто трябва да има малко търпение, защото няма да чакат водачите на автомобили преминаването на автомобилния поток, ще се съобразяват с светофара, което смятам, че е нормално. 26 души по едно и също време напуснаха Врачанската болница, което е изключително неприятна новина и за врачани, със сигурност, и за ръководството на болницата. На какво се дължи това според вас? До такъв драстичен отлив на кадри, това са служители в отделенията по реанимация, хирургия, неврология. И това са само част от засегнатите звена. Това не е за първи път. Това е поредният такъв казус и когато навлиза нов участник в сектора е абсолютно реално да се случи. Случвало се и преди, случва се и сега. Въпросът е защо държавата е разрешила това да се случва. След като държавата го разрешава, значи тя трябва да има механизмите да регулира този процес и да може да реагира така, че да не остави държавата в Министерството на образованието, да не изоставя на произвол на съдбата държавната болница за сметка на частна такава. Няма нищо лошо в конкуренцията. Конкуренцията ражда качеството, но държавата като собственик на многопрофилната Врачанска болница, смятам, че трябваше да подходи отговорно и с подходящия менеджмент и ресурс, който има държавата, да се умее да подготви болницата за предстоящите ситуации, които се случват, така че няма такова сътресение. Дали ще бъде с допълнителни възнаграждения, увеличаване на възнагражденията на медицинския персонал и на лекарите, дали ще бъде с подсигуряване на средства за ремонт, обзавеждане, оборудване, модернизиране на болницата, така че лекарите и медицинския състав и персонал да работят при по-добри условия, каквито ще търсят в новата частна болница. Така че държавата не трябва да забравя своите ангажименти и да се държи като едва ли не, че това не е нейното дете и да прехвърля отговорности и на други, защото ние като община сме помагали, ще помагаме и продължаваме да помагаме, но когато се случва сътресение, държавата не трябва да бъде като Стиви Лондър, да се прави, че пее, но не вижда, да бъде реален участник в процеса, защото така няма как да се случи. Хората са абсолютно прави да се преценяват, че в някой момент болницата може да изпадне в много тежко финансово състояние, заради това, че няма може да изпълнява дейностите си по здравна каса, да изпълнява ангажиментите си по пътеките, за които има лиценз и е хубаво да се чуе мнението на министра на здравеопазването, да се чуе мнението на ръководството на болницата, а не както стана преди 3 години, когато напуснаха много хора от детско отделение, отивайки, заявявайки, че ще ходят в частната болница и тогава всички да се правят на ни лукяли, ни лукмерисали. Всички се покриха тогава, цялото детско отделение си тръгна и тогава аз и мой колега народен представител Красен Кръстев трябваше да обикаляме цяло лято от Варна, от Видин сме търсили лекари, от Монтана сме търсили лекари, от София сме търсили лекари, от Ловеч сме търсили лекари, от Плевен сме търсили лекари, за да намерим сестри, лекари. Беше изключително трудно. Тогава общината не получи ли обвинения, че едва ли не стои с проблема? Хората често бъркат и правомощията, с които разполага местната и държавната власт.
То така е най-лесно. По принцип, държавата е свикнала от десетилетия, когато нещо не може да изпълни, да го прехвърли на общините, на кметовете, 90% от случаите без финансов ресурс. Защото така е най-лесно. Понеже кметовете и общините обичат да се оправят без възможности, без средства, но не може да продължава така. Защото общините не са оазиса на изобилието, нито пък ние сме някакви универсални машини, които могат да решават всякакви проблеми. При положение, че няма финансова децентрализация, с която общините да си помагаме финансово, ние няма как да имаме финансови ресурс, с който да управляваме тези проблеми, да ги решаваме. Така че в такива ситуации държавата не трябва да се крие и да се прави, че не вижда и не чува проблемите, а да участва пряко в процес. Защото тогава мениджмънта на болницата се скри и тогава някой човек трябваше да обикаляме да вършим ролята на мениджмънта на болницата и на държавата, вместо тя да реши проблема. Да намери ръководител на отделението, да намери лекари, да намери сестри, правихме глас и колегата Кръстев с доктор Нели Нешева, който е в момента в ръководството на болницата. Така че, когато някой обвинява, трябва първо да си отговори на въпроса какво е свършил той. Защото голяма част от хората, които и в момента работят, искат да виждат подкрепата на държавата, на принципала, на този, който им подписва договорите. Те не са с общината. Те са с ръководството на болницата, в частност държавата. Така че в такива ситуации нормално е министър на здравеопазването да излезе от анонимност, да дойде на място и да обясни какво може да направи той, като ръководител, представител на държавата, който е почти 90% участник в ръководството на болницата, без да прехвърля отговорност на някой друг, защото хората трябва да знаят и да получат отговорите от тези, които носят отговорност. В конкретния случай това е държавата. Не трябва да се крият зад общината, защото е налепо цяла държава да се крие зад общината, когато има някакъв проблем. И това не касае Враца, това касае всички общини, защото проблеми с държавните болници има навсякъде. Заради лош мениджмънт, заради партийно кадруване в ръководството на болниците, заради недобро управление, заради натрупани дългове, заради лошо управление на самите болници. Има ли вариант, чрез който общината да въздейства по някакъв начин на държавата, така че тя да си свърши работата и да обърне внимание на местните болници? За съжаление, обратното е възможно, това не. Често пъти държавата въздейства върху нас с санкции, финансови проверки, неустойки, какви ли други не. Ние общините нямаме възможност да въздействаме на държавата. Ние обикновено сме изпълнител на ангажиментите, които държавата не може да свърши, което не би трябвало да се случи, защото ние всъщност имаме един общ дом. И това, че някой днес управлява държавата, означава, че утре не може да бъде част от местната власт. И трябва да умеем да влизаме в обувките си, да имаме възможност да си влизаме в положение един на друг, вместо да си прехвърляме отговорности. Защото когато се получава това, хората виждат, че бягането от отговорност не е държавническо мислене, а е по-скоро страх от взимането на решение. И хората за това вече и не гласуват, затова са отчаяни и умръзнали от избори, защото често пъти в управлението влизат хора, които не могат да взимат решение, страги да взимат решение, бягат от проблемите и отговорностите, защото често пъти те са свързани с негативи, с проблеми, с поемането на отговорности, които касаят изключително много нерви и усилия, които не всеки човек е готов да даде. Защото това коства страшно много. Само който не го е правил, той не знае за какво говоря. След напускането на тези 26 души от отговорното министерство, опитаха ли се да се свържат с общината, да попитат за съдействие, например, така че заедно да направите опит за разрешаване на проблема, а дори и предотвратяване на потенциални такива в бъдеще? Вие сериозно питате това нещо? Да. Вие смятате ли, че някой го интересува? По принцип, в моите очи трябва да го интересува. Да, но не. Това е много тъжно. Ама не. Много е тъжно. Тъжно е, да. Тъжно е. Обикновено държавата реагира в такива ситуации, когато вече дима се е превърнал в пожар. Тогава има реакция, която е много неправилно, защото държавата ежегодно дава милиарди за здравеопазване, но ефекта от тях не винаги се забелязва. Да не кажа, че в повече случаи при социологически проучвания хората често пъти недоволстват от услугите, които получават, заради цената, която плащат и качеството, което получават. А пък отношението, в конкретния случай ролята на държавата в управлението на държавните болници, предпочитам да си замълча, защото сме в страстните седмици преди Великден и трябва да бъдем позитивни и не ми се иска да бъда критичен.
Абсолютно сте прав с това, което казвате. Поне в моите очи, може би нещата изглеждат малко по-розови сякаш. И ми се иска всички да работят заедно, държавата да търси контакт с общините, да прави опити за съдействие, за да се развива всичко в положителна посока. В крайна сметка сме европейска държава и трябва да се развиваме все повече и повече. Така е, на балканския менталитет много пречи на това. Много съм съгласен с това. Имам жесток проблем с този балкански менталитет. Вижте, чалгата не е само в дискотеките. Тя е в управлението, тя е в менталитета на хората, тя е в ежедневието ни, в общуването, в начина на отношение помежду ни. Чалгата не е музика. Тя е менталитет. Тя е начин на, ще да кажа, на мислене, но то се звучи като... Това е комбинация от много неща. Като горещ лед звучи. Това. Но трябва да се освежим. И да разберем, че с елементарни действия не може да постигнем сложни резултати. Ако смятаме, че само с забавление живота може да бъде прекрасен, не е така. За да живеем добре, ние трябва да полагаме усилия. И тези усилия трябва да бъдат многосекторни във всяка една сфера, във всеки един аспект. От начина, по който се събуждаме, начина, по който се движим по улиците, начина, по който шофираме, начина, по който общуваме помежду си, начина, по който работим, начина, по който изискваме от себе си, начина, по който сме самокритични или по-скоро, който би трябвало да сме самокритични, но не сме. Когато започнем да търсим причината първо в себе си и след това всички останали, тогава няма да имаме проблеми с болницата, няма да имаме проблеми с пътищата, с улиците, с престъпността, с корупцията, с вечната съдебна реформа или с много други имагинарни неща, които хората дори не могат да ги усетят. Държавата започва от човека. И ако ние като хора не осъзнаем, че от нас зависи да живеем добре, няма държава, която да го направи, защото държавата сме ние. Хората, които я съставляваме. Ние избираме народните представители, ние определяме министрите, ние определяме съдиите, ние подготвяме лекарите, ние подготвяме и учителите, ние възпитаваме децата. И ако трябва да сърдим на някой, то това сме ние. Ние сме си виновни за всичко, което сме си постигнали, защото ние така сме го направили. И ако искаме да живеем по-добре, трябва да подготвяме хора, които наистина да са готови за предизвикателствата на днешния ден, на утрешния ден и да притежават ценности, за които хората да застават, а не да критикуват. Така че всичко си зависи от нас. И ако искаме да живеем по-добре, ние трябва да бъдем по-взискателни към себе си първо, да бъдем самокритични към себе си първо и първо да изискваме повече от себе си. Когато направим тези три неща, тогава вече може да търсим кусори в останалите. Но когато не го правим и всеки ни е виновен за нещо, което ни се е случило, никога, повярвайте, никога няма да тръгнем напред. Винаги ще тъпчем на едно място, защото ще смятаме, че с някой друг ни е виновен. Напротив, виновни сме си сами и трябва да започнем да си задаваме въпроси, искаме ли да живеем по-добре и ако искаме, какво сме готови да направим, за да се случи. Това, което казвате... няма да стане. С чалга мислене няма да стане. С елементарно поведение няма да стане. Без усилия няма да се получи. Ако искаме да живеем добре, трябва да даваме повече от себе си, да сме гладни за знание, не за да напълним главата си с съдържание, не стомасите си с храна, защото те вярно казват, че стомаха е втория мозък, но не може само сядане, трябва и акъл, ако искаме да вървим напред. Определено. Точно това искам да засегна, защото това, което казахте, е тясно свързано с образование, развитие и наука. Сами да искаме да растем, да се бутаме колкото можем повече и да достигнем следващото ниво. И в точно този контекст в медиите се появи следната информация. България ще пренасочи близо 520 милиона евро, предназначени за образование и бизнес към отбрана и водоснабдяване. Това не крие ли риск образованието отново да остане на заден план? Когато парите следват детето, а не качеството, резултатът винаги ще е такъв. И колкото и милиарда да бъдат инвестирани в образованието, ако ние не търсим качеството, а преследваме количеството, всъщност тези средства ще бъдат като в онази ситуация, в която бабата хвърля един плик с пари на АО измамника и след това търси развитие на измамата. Няма как да се получи. Не работи така системата. Трябва да разберем, че ако искаме да живеем добре, ние трябва да инвестираме първо в знание, в качество, в наука и в интелект. Всичко останало е в последствие от това. Защото ако ти имаш едно общество, което не е мотивирано да се развива и няма добри резултати по математика, по български, по химия и биология, утрешния ден процесите на водоснабдяване няма кой да ги управлява. Или те ще се управляват зле. Ако нямаш добре подготвени
учители, няма как да подготвиш следващото поколение. Ако нямаш добре подготвени лекари, няма как да лекуваш онези, които имат нужда от лечение. Ако нямаш добре подготвени спортни педагози, които да подготвят децата да бъдат здрави, ще влагаш все повече милиарди в здравоопазване или по-скоро в лечение, защото двете са според мен различни термини. Така че това е въпрос на приоритет. И ако този, който е взел това решение, го смята, че е правилно, това е да говори само за него. А какви са причините според вас за пренасочването на тези средства? Не казвам, че е неправилно. Просто не трябва да е за сметка на друго. Трябва да бъде добре премерено като решение и синхронизирано. Не може нещо да е за сметка на друго. Трябва да се търси баланс. И наистина има нужда от инвестиция в водоснабдяването. Но трябва да се мисли така, че това, което се инвестира, с средства, които влизат като приходи, те да могат да бъдат реинвестирани, не само да стават с пари от държавата. Защото виждате какви са цените, а често пъти инвестициите, които водните оператори правят, не отговарят на инвестициите, които те са получили от държавата. Така че трябва да има баланс. Както и в отбранителната индустрия, какво по-прекрасно от това да инвестираш в образование, което да даде инженери, кадри, които да подготвят технологии за военната индустрия. Дали ще бъдат дронове, дали ще бъдат нано роботи, дали ще бъдат някакви други съоръжения или изобретения или технологии в сферата на военното дело, което днес е реалността. Вие виждате как се водят военните действия. Те се водят повечето с дронове. Ако ние инвестираме в автомати от миналия век, конфликтите се водят със съвсем други военни средства, то защо го правим тогава? Какъв е смисъл? Ако искаме да бъдем държава от третия свят, добре, но не смятам, че това е необходимо на страната. Ние трябва да мислим за високи технологии. Наука и образование, което да даде стандарт на държавата, ние не просто да бъдем лего държава, в която да сглобяваме, или както каза мой приятел, ишлеме икономик. Не може цял живот да сглобяваме. Този модел на бизнес е бил полезен до един момент. Той все още ще бъде полезен в известно време, но ние трябва да се опитваме да изкачваме нивото. Да еволюираме. Не може да повтаряш 5 години в трети клас и да смяташ, че ти ходиш на училище. Ако 3 години повтаряш и правиш едно и също, ти си зациклил тогава. Трябва да промениш нещо, или да смениш училището, или учителя, или да промениш себе си. Най-вече, ако смяташ, че проблема е в тебе, ако си го осъзнал. Ако не, винаги някой друг ще е виновен. Така че не трябва за мен трябва много да се внимава, когато се взимат такива решения, защото такива стратегически действия могат да бъдат много вредни за икономиката на държавата, защото онзи, който бяга от образованието, бяга от бъдещето си. Но какво губим като държава, когато средства за образование се прехвърлят към военизация и отделно водоснабдяване, как това ще се отрази на младите хора и тяхното образование? Тези средства не пречи да бъдат влагани в отбрана и в водоснабдяване, когато имаш идея как чрез инвестицията в образование може да помогнеш на тези сектори. Те могат да не си пречат, могат да се допълват, стига да се допитваш до мъдрите, до умните и до изобретателните, как инвестицията в образование може да помогне на водния сектор или как инвестицията в образование може да помогне на военната индустрия, така че да бъде печеливша, да бъде конкурентно способна и с технологиите, които вкарваш в управлението на водите, да може да имаш качествено водоснабдяване или да планираш така, че да запазваш водните си ресурси. Това е един пример с Гърция, Северна Гърция. Не знам дали сте ходили, река Струма се влива в един голям езовир, близо до град Серес. През годините това е правено като съоръжение за отбранителна дейност, колкото и странно да звучи. В последствие, с приключването на размириците в този район, оттам излизат няколко огромни канала, с които се напоява цялата тази част на областта Македония в Гърция. Използва се за земеделие и отделно от това един голям канал излиза като продължение на река Струма. Нещо, което ние не правим, а използваме реките си, които се отичат основно в няколко големи реки или пък в морета и не използваме този ресурс, който имаме. Има няколко водни централи, които имат някакъв принос за енергетиката, но като цяло водата, която ни трябва за поливане, ние не използваме.
И вместо това хората използват водата от напоителните системи, от водопроводите, което пък в последствие е за сметка на питейната вода на гражданите. Така че не е нещо, което е някакво изключително сложно изобретение. Въпросът е да има желание да се направи и да се използва водния ресурс, който имаме, защото ние газим в вода, ходим жадни. Доскоро и във Враца беше така. Вие сте забравили, но преди 10 години в Враца имаше сериозен проблем с водата. Имаше режими. Аз като те спомням какви наистина кризи имаше с водата, как се чакаше на опашки пред цистерната, за да можеш да си напълниш няколко кофе или туби с вода, за да имаш вода за през седмицата. Това хора от моето поколение го знаят, по-малки като вас нямат и едва ли идея, че това някога се е случило тук, но беше така. Вече не е. Заради всичките инвестиции, които бяха направени, спасени средства, които бяха разходвани неправилно през годините и бяха разхищавани. Така че има как да стане с добро планиране и с не чак толкова много средства, когато имаш бизнес план как да го направиш. Не трябва всичко да е за сметка на държавата. Държавата трябва да помага, но не винаги на 100%, защото така ни разглезва и свикваме, че всичко някой трябва да ни е длъжен да ни го свърши. А тук забравяме нашия ангажимент, освен, разбира се, да плащаме сметката за водата, което е много важно. Тя не е никак ефтина, но мога да ви кажа, че в много други европейски държави е много по-скъпо това, което плащаме ние тук, а качеството, което получаваме, не е никак по-малко лошо от това, което получават много европейски държави. Така че трябва да бъдем доволни от това, което има и да... Там, където имаме проблеми, да речем като в Плевен, където наистина има нужда от инвестиции, те да бъдат направени така, че да бъдат не само за сметка на гражданите и на хората от цялата страна, а да има някаква възвръщаемост на тази инвестиция, която е направена, за да не може хората да го сприемат за даденост, защото с доброто се сиква и хората да го забравят. Но когато имаш ангажимент и знаеш, че трябва да имаш своя дял, своя принос от целият този процес, който помага да живееш по-добре, тогава си много по-отговорен и пазиш това, което има. Нали това е индикация за, ако не бъркам, 36,4 милиарда евро общо пренасочват държавите от Европейския съюз, особено на фона на конфликта в Близки изток. Какво ни казва това? Че това явно са приоритетите. Явно това е бъдещето. Липсата на вода и бъдещи военни конфликти. Но аз вярвам, че мъдрите хора в такива ситуации могат да намират решение, стига да са мъдри, ако не, и чака това. Надявам се и вярвам, че разума ще наделее и това с военните конфликти с някога ще приключи. Така че да ни даде стабилност и сигурност да инвестираме в наука и технологии, защото големите икономически гиганти вече ни смазват. Много хора не го забелязват и не го усещат, но всичките онези немски, италиански, френски заводи, които са в изключително трудна ситуация, фалират производства на компании, които са ангажирани с автомобилното производство, те първо предстои. Това е само началото. И ние в Европа сме доста разглезени, сме да твърда, защото врага на изобилието, което години наред ползвахме и непрекъснато се оплаквахме, много скоро ще спре. И ако ние не се научим да бъдем пестеливи, ние не се научим да пазим това, което имаме и не го съхраняваме и само разхищаваме, и чакат много тежки години, които още не са започнали, така че трябва малко да се осъзнаем и да бъдем малко по-пестеливи, реалисти и да оценяваме това, което имаме. Преди няколко години започна реновацията на централната пешеходна алея. Сега предстои тя да продължи и до Гаровия площад тук в града. По какъв начин този проект ще промени региона? Той вече го промени. В частта, която се случи, хората видяха каква е разликата, как скочиха цените на имотите и на магазините, и на търговските обекти. Невъзможно да си намериш почти невъзможно да си намериш апартамент под наем или офис в тази зона. За добро или за лошо, този 4-5 годишен период на несигурност, на политическа пропаст, който имаше, доведе до това да почти да няма европейско финансиране тези 4 години. И то се отрази върху много европейски проекти, един от които беше и пешеходната зона. Затова хората питат, ама защо не се продължаваме? Защото нямаше средства. Нямаше договорени средства за новия програмен период, не бяха договорени средства по възстановяване устойчивост, имаше финансова несигурност и реално финансиране на проекти нямаше. Те стартираха реално миналата година. Затова започваме сега, рестартираме този процес и съм сигурен, че вторият етап от довършването на пешеходната зона ще се отрази изключително позитивно на останалата част от зоната. Още повече, че знаете, че улица Дунав става изцяло пешеходна, предстои реновация на Гаровия площад. По проекта на Национална компания железопътна инфраструктура след няколко години предстои цялостен ремонт и на
самата ЖП гара. Отделно от това зоната около Суми също ще бъде реновирана, така че хората поне за тези години успяха да видят разликата между едната и другата зона. И съм сигурен, че сега ще оценят това, което ще се случи, защото ще бъде още по-хубаво. И до голяма степен ще даде възможност на всички тези, които искат да инвестират в малък бизнес, в търговия, да имат тази възможност заради ренесанса на тази зона в нашия град, която смятам, че е една от най-красивите и ще бъде буквално възродена. А как ще се финансира проекта? С европейски средства, така че смятам, че поне в това отношение, докато няма нова политическа ситуация, смятам, че е подсигурено като ресурс и трябва да се случи. Какви нови удобства ще бъдат изградени за пешеходците там? Зоната ще бъде абсолютно безопасна за преминаващи. Няма да има автомобилни състезатели, които да хвърчат там и да показват скъпите си автомобили, които са спечелили със своите научни разработки, докторски дисертации, професури, изобретения, хора, които наистина имат голям принос в обществото и те заради това карат такива автомобили, които искат да покажат в нашия град, което разбира се няма нищо лошо, но там няма да могат да го правят за тяхно съжаление, защото там ще могат да минават пешеходци. Ще бъде градска зона и част, предстоят и много търговски обекти, и много производствени ще бъдат малко по-надолу от гарата, така че там ще има доста променена зона, която ще даде възможност за ново икономическо развитие в този район. И смятам, че това ще се обособи като един втори център в нашия град, където тепърва онези, които ще инвестират, ще видят ефекта върху реализирането на тези европейски средства и този хубав проект за развитие на нашия град. Какви са етапите за изпълнение на проекта и какви са сроковете за неговото завършване? Надявам се до края на следващата година, може би началото на последващата, да сме готови стига, разбира се, няма дълги съдебни фази по оспорването на процедурите. Ние доста дълго време се забавихме в Агенцията за обществени поръчки, където много дълго се чака за съгласувателни процедури, заради това, че има много проекти от всички общини и процедурата върви бавно, но слава Богу, минахме вече и през този етап. И в момента че процедурата за избор на изпълнител, така че се надявам лятото, ако няма обжалвания, вече да имаме избран изпълнител, който започне работа, но това никой няма как да каже дали може да се случи или не, заради това, че няма сигурност дали може или няма да има обжалвания, но пък това е нещо, през което сме минавали стотици пъти и е част от процеса, така че и това ще мине. Звучи чудесно. Аз като местно дете и израснал тук в региона, се надявам в най-скоро време да видим реновацията му. Това е само малка част. Ремонта на втората част на пробива, както я наричаме ние във Враца, е само малка част от това, което предстои, защото на Враца и трябват хотели. На Враца и трябват места за настаняване. На Враца и трябват работни места, които да създават продукт. Продукт, който да създава високо добавена стойност. Високо добавена стойност, който да създава висок вътрешен продукт на произведената продукция тук на място, с добавената стойност, която ние даваме като град, с инвестициите в образование, които правим с ЦЕРН, защото смятам, че това е най-ключовия, най-значимия, най-смисления и най-стратегическия проект за Враца региона за следващите минимум 50 години. Така че всички, които ще инвестират, търсят ни, стават наши партньори, продължават да изпитват интерес към този проект, ще са най-ключовите партньори, защото инфраструктурата, която предстои там да се случва, развитието на цялата зона, на целия район около Център за енергийно развитие нови науки ще даде възможност Враца да се разрасне драстично, както като география и като икономика в региона, защото инвестициите в образование ще доведат и инвеститори, които да се дават продукт с високо добавена стойност, от което Враца, региона и страната да печели. Аз вярвам, че онзи, който се дава високо квалифицираните кадри, той е онзи, който го чака добро бъдеще. Всички останали ще изпитват сериозни затруднения, защото смятат, че с лесното се живее добре. Напротив, мъдрите са казали, че ако искаш утре да ти е лесно, направи и не бяга от трудностите, които ти дава живота днес, не бяга от тях, справи се с тях, не се притеснява да ти е трудно, защото когато ти е трудно днес, ще ти е лесно утре. И аз вярвам, че когато го осъзнаем и започваме да инвестираме в качество и в кадри, тогава няма да се притесняваме за бъдещето и няма да се безпокоим, че децата ни един ден ще заминат и няма да се върнат, защото ние сме им оставили платформа, с която те да искат да останат тук. Затова казвам, че идеята за ЦЕРН, а не устойчивия модел
за децата на България, за децата на Враца, за децата на Северозападна България. А защото когато ти им дадеш платформа за стабилност и сигурност в училище, в университета, в научно-учебната лаборатория, в компаниите, които ще бъдат там, ти им даваш стабилност и сигурност да не мислят за нищо друго, освен за това да бъдат силни там, където са техните корени, където са израснали. Когато това се случи, не само във Враца, на други места в страната, аз съм сигурен, че ние ще бъдем достатъчно устойчиви, гъвкави и мобилни да се справяме с всякакви трудности, защото ще имаме научния и техническия потенциал, който ще ни даде такова самочувствие и стабилност, че няма да ни притесняват никакви кризи, ситуации, дали ще бъдат здравни, военни, икономически, социални. Когато имаш кадри, които бизнесът търси, ти си печелившия, ти си которуем и ти си онзи, който ще бъде търсен от всички. Както казваш моята баба, Бог да я прости, дяволният камък на пътя не стои. Така че ние трябва да се стараем да бъдем достатъчно дяволни, че да ни искат всички, а не обратното, ние да ходим там, където е по-добре. И тук може да бъде добре, стига да си вярваме и по-малко да си пречим. Защото ние в това сме невероятни. И ако можехме да произвеждаме енергия, от това да си завиждаме и да си пречим, нямаше да имаме нужда от ядрени централи. Много харесвам тази поговорка, да си запаля къщата, че да изгори навуте плевнята. Малко е такова положението от време на време. Да, интересен хумор има ние българите. Така е, определено. Няма как да не засегна и една тема от обществените групи. Става въпрос за много изсечени дървета. Каква е причината за тяхното отсичане? Спомняте ли си края на миналата година онази неприятна ситуация в София, когато дърво падна и уби жена? Между другото, това съм го пропуснал. Беше точно по време на празниците, млада жена с детето й. Тогава всички се зададаха въпроса защо това дърво не е премахнато. За да не се стига до ситуации, в които да си задаваме нелепи въпроси защо стана така, има хора, които имат професия, които са учили за ландшафтни инженери, които разбират от озеленяване. Да, разбира се, хората, които ползват Фейсбук, може би разбират от всичко, но надявам се, когато някому се налага да го лекува, да не го лекуват Фейсбук лекари, защото тогава го чакат големи... Или БГ Мама. И ги чакат големи мъки. Да. Нека да се доверяваме на хората, които разбират. И все пак има екип, който преценява кое дърво трябва да бъде премахнато, кое да бъде сменено с ново, кое трябва да бъде окастрено, кое вътрешно е изгнило, подало, или пък неговата коренова система създава предпоставки за други инциденти, които често пъти хората не виждат на повърхността. Така че да се доверим на хората, които разбират, без да даме чак толкова акъл. Ако може по-честичко да излизаме да си чистиме пред блока и по-малко да пишем във Фейсбук, ще живеем, повярвайте, много по-добре. Писането във Фейсбук сигурно вътрешно доставя някакво удоволствие да нахраниш някой казано на Фейсбук жаргон, но не носи нищо полезно. Всяка жаба трябва да си знае гео, както казва на мъдрия български народ, така че нека всеки да си гледа неговата си част, онова, от което разбира и да не дава кълза по теми, по които няма компетенция, защото в крайна сметка утрешния ден тези, които дават съвети и акъли във Фейсбук, не носят отговорност. Носят отговорност от тези, които са се подписвали, които взимат решенията или които не са взимали решенията. Отговорността на експертите в една администрация е да взима решенията, когато често пъти те са неудобни, не толкова популярни, но пък важни, за да запазим живота и здравето на хората. Всяко дърво си има своя живот. Има такива, които живеят десетилетия, столетия, хилядолетия. За щастие има такива запазени, но има и такива, които не. Липите определено не са от тях. Аз обожавам липите, защото те са част от моето детство, както на хиляди врачани, но не могат да виреят навсякъде. И това е видимо с просто око на всеки един, който може да го види. Има ли тротуара във Враца, на който да има липа и този тротуар да изглежда добре? Отговорете ми вие. Не, няма такова, защото липите не са предвидени за градска среда. Липите не са предвидени за тротуари, за улици. Те са за местност, където могат да се хоризонталната им коренова система може да се развива. За градски части има специфични дървесни видове с вертикална коренова система, която расте надолу, не настрани, не пречи на пътната настилка, на тротуарите, на улицата, с подходяща основа, която не се чупи, която е устойчива на бури, на измръзване, но в крайна сметка тук вече става въпрос за четене на малко повече книжки.
Книжките в Фейсбук не са достатъчни, трябва и тези хартийните да се четат. Там има достатъчно много информация, която хората могат да разберат, че може и по друг начин да бъде красиво. Може и с кълбовидни акации, може с японски вишни, може и с японски кленове, кестен. Има достатъчно подходящи дървета, които могат да бъдат насадени на съответните райони, така че да не се дават проблеми, а точно обратното. Да, разбира се. Отнема време те да направят своята коренова система, основа, ствол, клони, корона. За всяко нещо трябва време. Това означава ли, че предстои реновация на тротуарите по тези места и планира ли се такава? Разбира се, това е идеята. За всяко премахнато старо опасно дърво ние засаждаме поне по 10 нови. Миналата година в Враца са насадени 2000 нови дървета. Премахнати са около 100 болни, стари, изгнили и са засадени даже много повече от това, което ви казвам аз. Не случайно преди 3 години стартирахме кампанията Зелена Враца, с която си поставихме амбициозната цел всяка година да засаждаме по 2000 нови дървета. Разбира се, не се хващат всички, защото ние толкова много обичаме дърветата, че забравяме да ги поливаме и смятаме, че те сами могат да започнат да израстват. Знаете ли колко ще е хубаво, ако всички дават такъв за дърветата, излезе поне поведнъж да ги полеят. Гарантирам ви, че онези, които ще се хванат, ще бъдат много повече от тези, които ще изсъхнат. Защото всеки смята, че някой друг му е длъжен. Ами ние го правим за себе си. И ако ти не искаш да излезеш да полеш дървото пред твой блок, няма кой да го направи. Ако ти не искаш да направиш сянка на детето ти, след 10 години не полагаш усилия за това, няма кой да го направи. Ако ти сам не желаеш да живееш по-добре, да е по-чисто пред блока ти, няма кой да го направи. Ако ти свикнал да свършиш букука си през терасата и смяташ, че някой друг е длъжен да минава да го чисти, ми няма да стане, няма да живееш по-добре. Въпрос е на самосъзнание, на отговорност и на желание как искаш да живееш. Да, често пъти това коства усилие и не е лесно да се грижиш. Но ако искаме да бъдем отговорни хора и да живеем добре, ние трябва да се учим да се грижим. За пространството, което живеем, за дома си, за дърветата, които са около нас, за децата си, да бъдем по-отговорни към тях и да възпитаваме да бъдат много по-съзидателни и тогава ще живеем по-добре. Простичко е, ама няма да довършвам изречението, защото може някой да се засегне от продължението на изречението, всеки да го продължи както си иска. Аз имам своя отговор на продължението на това изречение, но вярвам, че хората можем да бъдем много по-отговорни, ако искаме да живеем по-добре и да престанем да смятаме, че някой друг ни е длъжен. Както и с дърветата. Да се научим да ги пазим. Ако всеки онзи, който пише коментари за дърветата, положи усилия да отиде да ги полива, повярвайте, след 5 години този човек ще изпита удоволствие от това, което е направил, защото ще се е погрижил. Онова дърво, което е гледал и смятал, че някой друг да трябва да... Определено, това е инвестиция в нашето... Ще завърша с един пример. Когато бях малък, там където живеех в 115-ти блок на сегашното Аванти, тогава се наричаха военните блокове, нашите родители, баба и дядовци ни ангажираха да съдим дървета. И спомням тогава с мои съученици насъдихме няколко кестена и нашите баби и дядовци, родители ни караха да ги поливаме, да се грижим за тях. Не ни беше много приятно. Искаше ни се да играем, да ритаме пред блока. Като всяко дете. Не ни беше много приятно да поливаме, но сега, когато се връщам по някога там и виждам какви дървета са станали, изпитвам удовлетворение, защото знам, че част от моя малък незначителен труд е бил полезен това дърво да се хване и да е това, което прави в момента сянка на стотици хора, които живеят там. Същото и с много други хора, които смятат, че някой друг им е дължен. Хора, излезте, свършете нещо полезно, направете нещо полезно за хората около вас, за да изпитате удоволствие от това, че сте били полезни. Когато повече хора го правим, ще живеем по-добре и ще изпитаме удоволствие от това, че сме били полезни, а не, че сме навредили на някого, от това, че сме обидели някого или пък за това, че сме направили забележка на някого. Добре, но какво ти носи това? В крайна сметка човека се даден да обича, да създава и да остави нещо хубаво след себе си. А не, както се казва във врачански, ако искаш да те запомнят хората, взимай заеми и не ги връщи. Да, ама не може така. Точно обратното. Трябва да поемем ангажименти към себе си. Към себе си първо, за да може да покажем, че сме грижовни, както малкият принц, който се е грижил за розата, но който не е чел Малкият принц, да го прочете. Интересна книжка е. Хубав завърших на разговора, господин Каменов. Благодаря отново, че проведохме един такъв ползотворен разговор. Надявам се и хората да го оценят. Уважаеми зрители, с вас ще се видим много скоро. Абонирайте се за канала, защото има какво да научите. До следващия път.